Женската пусна. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You'd be like heaven to touch. I wanna hold you so much. At long last, love hasn't lied. I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Higher the way that I stare, there's nothing else to compare. The sight of you leaves me weak. There are no words that can speak. But if you feel like I feel, please let me know that it's real. You're just too good to be true. Честит празник на виното и любовта! Днес пред нас ще сключат граждански брак двама млади влюбени хора. Длъжностно лице по сключване на брака ще бъде кмета на община Перник, госпожа Росица Янакиева. Добре дошли! Денят е чудесен, вече много пролетен, с много настроение, празничен, защото той е символ на хората, които се обичат, празничен, защото той е символ и на опиянението от виното. В общинската администрация, в службата по гражданско състояние има подадени документи, с които Станислава Иванова Десподова и Емил Стефанов Георгиев са заявили желание да сключат граждански брак именно на този хубав символичен ден, Дена на влюбените. Но все пак аз съм длъжна отново да ги попитам дали се вълнуват, дано не са размислили. Вие, Станислава, съгласна ли сте да сключите граждански брак с Емил? Да. А вие, Емил, съгласни ли сте да сключите граждански брак с Станислава? Какво ще кажат кумовете? Познавате ли тези млади хора? Те дали по собствено желание вземат това решение без натиск? В такъв случай ние от общинска администрация сме изготвили акт за граждански брак и ще помоля най-напред Станислава и Емил да го подпишат, а след това и техните кумове. Уважаеми кумове, моля и вие да подпишете.
подписите. Перник вече има още едно ново семейство. Станислава и Емил, честито! Венчавам ви, за да бъдете здраво и силно семейство. Семейство, в което да се обичате много, семейство, в което да има много деца. Днешния ден, 14 февруари, да бъде символ на вашите отношения. Да бъдете влюбени до края на живота ви. Венчавам ви! Пръстените винаги са били символ на стремежа на двама души един към друг. Както е безкрайна дъгата на халката, нека да бъде безкрайен и вашия стремеж. Нека обичта ви бъде безкрайна. Емил, заповядай. Станислава. Не само защото днес е и празника на виното, а защото по традиция у нас, в България, пък и навсякъде по света, в най-вълнуващите моменти пием по чаша вино. Заповядайте за вашата първа брачна на здравица. Кумовете, какво е виното? Какво е виното? Скъпи съграждани, горчиво е, разбира се. Нека това е вашата първа брачна. Скъпо семейство Георгиеви, така пише в акта, който току-що подписах и който ще връча на стопанката на вашия дом. Заповядайте. Ритуалът е вълнуващ момент в живота на двама влюбени. Но този ритуал поставя началото на много емоции, на много преживявания, на много отговорности. Бъдете винаги влюбени, бъдете винаги отстъпчиви един към друг, защото живота в края на краищата е и низ от компромиси на двама души, които се обичат. От сърце ви желая тези чувства, които изпитвате в момента, да продължат за цял живот. Пред вас има и други отговорности. Вие създавате дом, създавате семейство. Дано в това семейство има много деца, които да отгледате и да възпитате с много обич. Така че тези деца да бъдат едни достойни граждани на България, да бъдат достойни граждани на Перник, да радват вас, да радват вашите най-близки. Кумовете, вие сте в този вълнуващ момент заедно с Станислава и с Емил. Бъдете до тях и в бъдеще, бъдете най-добрите им приятели, защото обикновено човек има и хубави, светли моменти, но има моменти, в които се нуждае от приятелска подкрепа, от приятелски съвет. Те ще разчитат за бъдеще на този съвет. От все сърце, от мое име, от името на колегите, които асистират, които помагат, ви желая най-много щастие. Обичайте се много, бъдете едно щастливо семейство. Честито! Ние от община Перник сме подготвили за вас един символичен подарък. Той сигурно няма кой знае каква стойност в левове, но той има една изключителна духовна стойност. Това е иконата на свети Иван Рилски. Подарявам ви я. Нека тя бъде закрилник на вашия дом. Нека бъде закрилник на вашето семейство. Много щастие ви желая. Нека да чуем аплодисменти за най-малото семейство и най-новото семейство на град Перник. Сдружението на гълъбовъдите и природолюбителите асистираха на младото семейство да пуснат
4 бели гълъба, символ на любовта и чистотата на младежкия порив към съвършенство. Моля младоженците и клубовете да пуснат гълъбите. Сега. Моля комата да хвърли късметите към всички гости. Когато любовта и виното се сливат в едно, те създават едно красиво вълшебство. Превръщат се в институция, която ние българите наричаме брак. Много са символите и знаците, които съпътстват днешния ни празник. Те са красиви и светли. Нека да бъдат такива мечтите ви, нека такива да бъдат и сърцата ви, нека щастлив детски смях да изпълва сърцата ви. Нека. Уважаемо семейство Георгиеви, уважаеми съграждани, уважаеми гости, любов, вино, брак, сватбеният празник на Станислава и Емил не само споделиха, но и подкрепиха кметът на община Перник, госпожа Русица Янакиева, обредният дом на община Перник, общински комплекс на дворец на културата, сватбена агенция ИСИ, клуб по конен спорт Давид, винарска изба Вилна Мелник. И само тук за момент се досещам, че от винарската изба, уважаеми младоженци, има един много специален подарък за вас. Понеже днес е денят на любовта и виното, една специална опаковка с 2 бутилки вино, специално селектирани за празници от винарската изба Вила Мелник. Заповядайте, ще я връча тук в случая на младоженеца, защото на булката дадаха документите. Така, също подкрепиха днешният празник Енифилм, магазин за парфюмерия и козметика Лейди, козметичен салон Аура, магазин за цветя Оазис и издружение на гълъбоводите и природолюбителите Кракра Пернишки. Уважаеми гости, все пак за да бъде празника наистина хубав български празник, ние сме подготвили за младоженците и няколко хубави български изпълнения. Thank you.
Трябва